няма пари, гладове има. Глад сме, довица сам, луд ставаме, къде да ядеме. Ами станете нещо друго, ако искате да не сте глад. Няма пари, гладове има. Глад сме, довица сам, луд ставаме, къде да ядеме. За колко време ще ви стигне тези продукти? За един седмица. След тази яроста ти рада, тези дето са глад, разбраха, че им дават помощи и лекочко умекнаха. Ама лекичко. Кога ще си имат не тия работи? Ноември месец. Е, дано Господ да помага за вас да давате, че луд ставаме. Разбра ли Господ да помагаш на нас, че да даваме на тях? Е, дано Господ да помага за вас да давате, че луд ставаме. Човек, който крада, и жицата е като на го, нали, на алуминова, закачаш кабела на две. Кабела. Плюс и минус, крадеш тока. На чашката не тромена вързваш и крадеш тока. Чува подземно ги крадат сегашните, нали, новите табло, дед правят, подземно ги взимат хората. Кога ги направиха новите табло? Кога им хванаха цаката? Чува подземно ги крадат сегашните, нали, новите табло, дед правят, подземно ги взимат хората. Поне да ни плащат тока. Сега криза горе от хората. Е, що ме криза, простено е. И водата дори крадат. Всичко. Водата как я крадете? Крадат с друг водомер. Аз си мислих, че я крадат с легени. Мислил си. Слушай експерта. Водата как я крадете? Крадат с друг водомер. Спират го и крадат. Всичко се краде. Редовен ток да си го плащаме, не искаме да крадеме. Не, не, а вие крадете ли? Тя си кажа честно. Малко сме скранали ток, ханаха ни и повече не може да крадеме. И не може ли? Много съжалявам. Ама не дайте да крадете. Вие крадете от нашия ток. Добре, дайте ли нещо за кой? И става 10 години как живеем. С разрешително от общината с всичко, така ли? Да. Кумета. Наша кумета каза, дето мога да правим кости. Тук желанието се избърват. Трябва ти само да видиш падаща звезда или комета. Даже кометата сама ти идва на крака и ти дава разрешително за строеч. Наша кумета каза, дето мога да правим кости. В Максуда, да знаеш, чудесата не спират до тук. Гледам, че имате и сателит. Да, имаме. Имате. Всичко има. Е, най-накрая да видим ром, който всичко си има и не иска нищо от държавата. Как да ни точи? Той не е ром, държава. Колко ток плащате? Кой ще плаща на тебе ток, макака? Майло, пърках репортерката Кръстев с инкасатор. Кой ще плаща на тебе ток, макака? Не, просто на тема плащане на ток, местните са малко чувствителни. Що да плащаме? А ние защо трябва да плащаме? Не ли? Защо трябва да плащаме ни ток? Ай сега да разбира. Какво трябва да направиш? Да закониш това място като общинско, да всеки А когато е частно? Данъците, ама малеко че има плюс. Да има умрели кучета. Умрели кучета, спин не се хваща. Знам от какво се хващаме. От там, нали заразата от там идва? Какво се хваща? От пълно отпушение. Не сме чували. Младите правили секс без презерватив, нямало пари. Ама! Ама! Каза глупости това! Нямало пари за презерватив? А, не е вярно това. Не. Вярвам 100%! Изключено ромите да не използват... Презерватив? Презерватив? А, не е вярно това. Не. Имат ли много такива безразборни сексуални контакти? Много, много безработни. Ние, бедни хора, какво? Това, нова, какво сме ни? Буклуци! Кучетата да поживеят от нас! Да пускате работа? Пореже аз не работим. Не работим. С 400 лева, поли да крепим 4 деца, 6 деца. Зой, ей, това е да живееш като кучетата. Не работиш, а имаш 400 лева. Не работим. С 400 лева, поли да крепим 4 деца, 6 деца. Ай, децата се множат с всяка секунда, ама то така е природните, Рашко. Не работим. С 400 лева, поли да крепим 4 деца, 6 деца. Тези 400 лева къде са? От майчинство, от детски... Този татко е толкова добър, че чак майчинство му дават. Тези 400 лева от къде са? От майчинство, от детски... Да работиш там, с парите се работиш, пак те гонат. А ти, не знам какво, пак е също лен. Имаш ли актове по улиците, детски карам? Имаме ми. Има над 5-600 броя. Сигурен ли си, че са актове? Да не би да са... Акти. Не знам какво, пак е също лен. Имаш ли актове по улиците, детци карам? Имаме ми. Има над 5-600 броя. Този, ако отиде в кат, няма да си тръгне оттам няколко години. Над 5-600 броя.
по 30, по 40, по 50. Честно. Още ще ги тия? Откъде да ги ги? 6 парчета. Колко? 6 парчета. 8. 8. И много деца имаме тук. 10 деца имаме. Много бе! Е, какво да правим, като става? Бирма ще спиме, нали? Колко се вика? Бирма ще спиме, не спиме пиркучи, бирма ще спиме. Ще раждаме, какво да правим? Контрацептиви ползвате ли? Е, през лятото като правим, зимата яде. Ти си щастлив. Бивате ли за си? Ти седам. Ти от кой филм си? Аз съм от... знаеш какво съм? Енергото, енергото. Това ще да е някакъв нов супергерой. Властелинът на енергото. Ами да, плаща си сметката от разстояние. Ти от кой филм си? Аз съм от... знаеш какво съм? Енергото, енергото. Блазай ти щастлив. Щастието обаче се измерва с много по-простички неща. Ти защо си толкова щастлив? Защото си решил проблема с глобалното затоплен? Заминавам за Шумен. Ай, затова си щастлив? Да. Там има ли глобално затоплен? Обичам жена ми. Обичам жена ми. Така е! Само жена може да те сгрее глобално! Да, особено ако се върнеш пиян вкъщи. Така хубаво ще те сгрее с точилката. Заминавам за Шумен. Ай, затова си щастлив? Да. Там има ли глобално затоплен? Обичам жена ми. Какви е здраве. Е, сад, айде майко, баби, ти си обичанка. Айде майко, баби, ти си обичанка. Важното е да се взимат мерки. Вие какви мерки вземате срещу глобалното затопляне? Не знам какви глоби. Глоби нямаме, плащаме си. Нямате глоби? Не. Е, какво му е странното? Жената е ограничила вредните емисии. Нямате глоба. Не. Глобалното затоплене е най-гадната глоба. Да. Тя тая глоба, всички я плащаме. Но кой прибира парите? Аз кога го намера. Глобалното затоплене е най-гадната глоба. Да. А от кого е тая глоба? От Ал Гор или от папата? Ами може би от папата. Но... България, аз съм, значи, когато съм роден в България, значи съм българин. Между ромски тигани съм в България, значи съм и българин. На философски въпрос, философски отговор. Между ромски тигани съм в България, значи съм и българин. Ние сме родени в България, цигани сме от български происход. Има логика. Ние да ни живеем в Румъния. Ние не сме роми, ние сме си цигани. Каза го ясно, като 2 и 2 е 4. Рей, Румка, ти математиката я разбираш. Аз знам и 3 плюс 2, Мария. Толкова? 5. Какво толкова странно? Да не ви да съм единствения ходил на училище. Аз съм завършил 10 клас. Например, аз знам 3 по 3 кое. Хайде! Кво е? Няма да ви отговоря, защото ви ми гледате, че съм елитератен нещо. Да беше отговорил, по-малко щеше да се изложи. Какъв си? Елитератен. Да се чудиш този математиката ли разбира повече или българския? А, не знам, Мария. Аз съм пълен илитерат. Елитератен, се казва на мене. Какъв си? Елитератен. И не знаете тая дума, нали? Горката репортерка нито разбра тая дума, нито и казаха какво е 3 по 3. Например, аз знам 3 по 3 какво е. Чига, бе. А, той не е само 3 по 3, ами и 2 и 200 знае. Цяла България се краде в министерството, се краде тук да не се краде. А. Има логика. Това е по закон да се краде. Закън, крадете си, защото усещам, че и в гепенито нещата намирисват на дискриминация. И докато някои роми мислят за насъщния, други се чудеха къде да се дянат, докато гърняха мините в Иганово. Останки паднаха тук от сандъците. Взимахме си някакви продукти да изкараме и на вечера, ако стане някакво да има къде да бягаме. А, ама разбира се, че как? Децата малките ги вакуумираме и изчезнат. Как няма да изчезнат, като сте ги вакуумирали? Децата малките ги вакуумираме и изчезнат. Ей, това е, по света още не могат да започнат да замразяват хора. Тук обаче, вече си ги вакуумираме. Децата малките ги... Неделя сутринта. Погледнахме инструментите, гумите, всичко изчезна просто, разбираш ли? Гумите разбирам, ама инструментите, ето и вече не мога разбера. Рачков, това може би е част от програмата Десетилетие на ромското включване. Да, включваме ги, да видят какво е да си от обраната страна. Калайджиите подали жалба в полицията. Според инспектор Мирослав Христов, сигнал за кражба от Катун се получава за пръв път в полицейския участък. Ами следващия път в Катуна...
да си заключат палатките, че да не се изкушават кръците. А може и аларма да си сложат. Кръците са на 15 и 16 години, не са криминално проявени. Момчетата вече били предали на вторични суровини 10-те откраднати джанти, но инструментите на калайджиите още били от тях и са върнати на собствениците им. Не ми пука нето за гуми, нето за други инструменти. Е, това ми е важното, разбираш. Все пак благодаря за полицията, че сме намерили и това. Все пак и от полицията благодарят, че роми им благодарят. Видяхме какво се случва на вещи в България, а сега да видим за какво се молят ромите, екстрадирани от Франция в България. Отследва автентично обращане към франска президент Саркози на автентичен франска език. Саркози, ай бисен хилфе, българи шалойте ин Булгария. Бите, ди залойте и хабер байт ин Франция. До тук единствената дума на френски май беше само Саркози. А имаше и още една, Франция. И хабер байт ин Франция, ин България кайн арбайт. Бисен хилфе фюр булгарише мой. Какво значи това сега? И ние това се питаме. Айде сега, Мария. Ще се излагаме пред чужденците. Е, какво не му разбра на човека? Саркози, ай бисен хилфе фюр булгарише лойте ин Булгария. Бите, ди залойте и хабер байт ин Франция, ин България кайн арбайт. Бите, бисен хилфе фюр булгарише лойте. Е, с този френски не знам как ще се оправи Саркози. Аз за французите... Още малко олио, дайте олио! Ай, ай, ай! Ще има ли, бе? Уръча! Какво да ли ще има? Ира! Ей, виж ги тия мушкородци! Ще има ли, бе? Какво да ли ще има? Ира! Тая комбинация е известна като малък ром с бира. Ира! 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 Виж сега, аз да ти кажа! Когато човек отиде на гости, домакина, изважда мезето! А гостът идва и казва, донесъл съм ти питието! Ако почерпиш една бира, няма те върна. Че то в случая отие на гости. И децата се прави да си искат биричка. Ще има ли, бе? Какво ли ще има? Бира! Е, в крайна сметка, ути си изкара една бира. Това е подарък за бай. За бай ути. Бай ути. На здраве, бай ути. Това е подарък за бай. За бай ути. Бай ути. За бай ути. Ти как се казваш? Ангел. А че? Приятел за винаги? За винаги.